Кажи нещо, бе! Кажи Зеле! Кажи Зеле! Зеле кажи! Оля? Зеле! Ще снимаме? Какво да казваш? Зеле! Яй? Виж лапчетата чака. Майко. Ама Таня прави това, как се слуши? Да, снимай ми новата прическа. Да, е супер. Камионът бе. Пък гледай да ми чистиш прическата, бе. Това е било в кърварене. Какво викаш? На дума не обичам да спомпам. Някой ще опиши. Да свири малко телефон, вика. Много си интересен, не? Ай, Атка? Браво! Това колко време става, бе? Чакай го снимам, не?